Здравейте, хора! Днес ще играем Cook Serve Delicious. Тък му направих нов сейв и сега се очаква от мен да купя храна. Вероятно. Играх малко, но почвам нов сейв. Ради вас. Купувам бюро. Сега съм купил корндог. Бира трябват ми максимум 4, за да мога да играя като цяло. Ще купа риба, защото му се продая. И какво ще да си купа? Не знам какво да си купа още. Нещо хубаво. Деца прави лесно. Какво беше това? Мисля, че в началото те стигаха. Или нещо се бъркам. Верата му сте за винаги, защото е това. Дали? Да, мога да почна с... Дай, ей! Стри! Нека да почваме. Играта е трудничка. Значи тук искат бюрата да не я припълват, да не е наполовина, да не е празна. Те са много кавризни така. И аудиото на играта е твърде силно. Едва е на 4%. Корндог с кетчуп. Тук отгоре е перфект комбото. Това са парите, това е бъз, това е времето ни. Ще пребера този курсор от тук. Дайте за спортуващи хора винаги има биричка. Туалетна телебе. Имате такива неща като туалетни букуци, мишки, чини. Такива неща. Като нормален ресторант. What the fuck си ти? Махай се. Гледай сега. Нинджа! Тук се контролира. Значи тук се контролират с 1, 2, 3, 4. Почна рашауъра. Това е най-трудното време. Искам само риба. Само риба. Рибата е най-лесното нещо. Пакет. Обърках. Какво? Бира. Леко сега. 4. Да не объркам копчетата. 1. 2. Ще се рая на нещо ли е. Значи аз тук трябва да внимавам много с 1, 2, 3 и 4. Хубавото е, че когато си в мод на едно. Значи сега така. Защо иска да слагаме да пускаме капана, не знам. Не говоря много, защото това не е напрегнатото в играта. Добре. Така, значи риба едно. Букука. Това е букука. Риба. Бира. Трябва да гледате да не претопляте нещата или да не припълвате как да избира там. Сега така спокойно. Така списат малко самолечета. В корндог. Кетчуп и горчица за вас, господин. Времето е до 10 часа, мисля. Много приятна музичка, обаче е много силна. Какво? Аз нали го натиснах? Защо? Защо? Аз го направих точно каквото искаше това. Това път ще се питам да чета повече. Туалетната е много лесно. Кетчуп. Господине. Имам само 3 неща в менюто, после стават много повече. Докато стигнат до 8. Затова ще ползвам от странички, когато си имам да взема. Като цяло ще правя поредица на тази игра, защото пред мен е яка. Харесва ми някаква така по-спокойничка, аз не съм по бързите игри.
Ако питате играта, да, купил съм си я. Беше на намаление в Steam и аз се чаках да я намаля и се взех. Някой казаха, че грешка се взема, но Rush почва. Откъде маме да не съм я спусна със съто. Значи 2 и 3. 2, 1. Бираем. 3. Това. Винаги го забравям. Риба! Бирам... Какво? Защо? Четири. Така, с бирата. Рибата. Бирата. Чините. Това е чините. Чините са трудни. Не, на мен са ми трудни. Леко да ли припълна на тежа. Той иска. Това ми се случва за пръв път. Почна да копираш бойчика. И знака просто ми харесва тази игра. Реших да правя клип на нея. Вече нощ. И не затваряме след една минута. Ще изиграя още един ден. И мисля това да я запозова. Така. Туалетна. Така. 11 комбо. Но малко. Оставили сме едно нещо. Average. What the fuck. Дели бе? Ползвайте го да си. Сникът в 50%. Това е тя права. Получим. Трябва да направим всичките тези неща. Да получим звезда. Ако имаме DLC, Hot Dog DLC, имам нов айтъм, апгрейди, бирата, апгрейд, екипмент. Къде са апгрейдите? Апгрейд. Щеплата, искам да си апгрейдна бирата. Бирата е лесна. И да си купа нещо, защото ми иска 4 сега. Играл съм малко, знам. Да си купя да си купя. Не, искам за сега малко да стана с 10 неща. Искам да видя обаче какво. Това беше трудно. Супер. Как се прави съпа? Искам да я видя. Супа. Значи. Chicken. Карот. Това е яко. Това е много сложно обаче. Това е яко, но е много сложно. И не мога да го купа. Сладолет. В Rush не помогне този сладолет. Пържова му скупа. И да видя какво. Махай се. Тук трябва да внимавам. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук с тия пържоли трябва да внимавам да натискам само по 6 пъти, иначе няма да е хубаво. Като цяло пържолата е много лесно. Да знам обаче.
пече. Явно толкова... Ай, ще къпа пържова. Обаче иска много милени начини. И обаче децата я харесват. Ще вземат повече. Ще взем. Activity меню. Ще купаем. Ще апгрейдна рибата. Фокус. Нафте. Първата риба, странка. Дано да вали. В играта. Мишките ли е? Чиз. Те са мишки. Много ги мраза. С кетчуп. Така, ви изтръгвайте от къщата. Тъпи. Ух, решавара много бързо ще дойде. Рибата е лесна. Не, аз взимам ясата, само ще кажа. Туалетата вече. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дъното е така. Не съм да реша с пъти. Фак, забравих да сложа ти съд. Ти много бавно запече. Дейва. Кетчуп. Риба. Това как... Да, знам. Насрах рибата. Дете най-лесно. Решавара. Риба. Туалетна. Четворка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. С 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде бе. С. Туй. 2. 4. 3. Ти ще изчака. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 с 3. О, фанал го. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да свършва този решавър. Мразя решавър. Чинити! И туалетна, капани за мишки, бира. И ако не е в решавъра, храната влиза много малко, много бавно. Цяла маха за курсор, така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега има хубаво. Няма да е перфектен деня, ма нищо. Тръгвай си. Бъзът е голям. Бъзът е депортата. Не знам какво е бъз. Проверих, не знам какво е. Да спържова ярка. Няма да дойде скоро решавъра се. Живи като ще. С какво? С туалетна. Така купа апгрейд. За мишките и чиниите. Так да, значках я по-малко. Цубавия. Ще знам. Айде, почва решавъра след той. Ма. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Туалетна. Решавъра почна. Пакет. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Четворка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тройка. Е, така е хубаво да се заед. 2, 3. 1. Е, те си ни... Так. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не, един път повече. 4. Фана го. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ух ти, монстра. Добре, поне че... Защо натискам грешни копчета? Това е само заради грешни копчета. Това е само заради грешни копчета. Що ги правят едно да близко? Две... Какво искаш? Туалетна. Репета тя на скарата мъжек. Не! Ако страх всичко, а ние сега отваряме. Аз съм без комбо. Биричко. Това няма да свърши преди да се направя тук. А то на 2. Ах, ще ужас. Да не изпълнихме ли нещо? Изпълнихме това. Добре, хора, само да прочетете. Няма ги читая, са по-законни. Някой ме даде пари. Надявам се това да ви е харесало, хора. Може да се абонирате, може да дадете едно пръще нагоре. Това беше от нас за сега и